В днешно време да имаш просто сайт не е достатъчно. На пазара се предлагат ефтини уебсайтове, направени с готови шаблони, които са бавни, не изглеждат добре на мобилни устройства и почти никой не ги намира в Google. Да, може да платиш 300 или 400 лева и да получиш нещо, което технически съществува онлайн. Но носи ли ти този сайт реални клиенти? GreyCape не създава просто сайтове. Те изграждат цялостна онлайн система, която работи за теб и твоя бизнес. Всеки проект, който реализират, е създаден с конкретна цел – оптимизация за продажби с ясна структура, логика и съдържание, което насочва потребителя към действие. Бързо зареждане, защото всяка секунда забавяне води до изгубен клиент. Мобилна адаптация, тъй като по-голямата част от потребителите разглеждат през телефон. SEO оптимизация, за да бъдеш видим в търсачките и да се появяваш, когато клиентите търсят твоите услуги. Това не е просто дигитална визитка. Това е инструмент, който работи денонощно за теб и ти помага да печелиш доверие и клиенти. Ако ще инвестираш в уебсайт, нека бъде в такъв, който носи реална стойност. GreyCape създава точно такива сайтове – професионално, стратегически и със смисъл за резултатите.